Здравейте, вие сте с мен Пандата и днес ще играем Покемон. В момента почнах с героя Енди, виждате го. Играта е Black and White. И за да не скучавате, ще ви пусна една музичка да стъпче малко. Първия почнах с Шалот. Ще го кръста. Е, да, не се я направили много. Оши. Ще го кръста Оши. Окей, той ще играе с Снайви. Ела ми. Come at me, bro. Да, мисля, че сега е 2 часа вечерта. Съм all alone. Брат ми го няма. Окей, обясняват ни как. Всеки знае как се играе, всеки е играл. Практически Снави има предимството на тревен тип. Още победихме. Най-трудното нещо да наречеш с нормално име Райвала в Покемон. Най-трудното нещо. Сега ще видим как са постигнали ефекта на Black and White. Wild Pokemon. Beat off. Първа атака е гъст, окей. What? Bounyard. Това е личната ми бупедия. Къде ето? Разглежда пак мене. Bounyard. Я да видим Bounyard. Bounyard. Dark and Steel. Еволюира на 52-ри в B-Sharp. Dark Steel тип. С първи атаки. Scratch. Ще си го фана, ама не сега. Не още.
almost forgot. What did you call me for? Забрай либе простак. Окей. Дайте ми покедекса. Към 3 часа с тон 100 ще има някаква почивка. Не знам колко време. Пълни арт срещу кофе и покемон слаб. Срещу файт много. Окей. Добре. Да го бием. Като фанем пълни арт път, не. Кой ще фане първи пълни арт? Пидов. В кои еволюираше? Стон са ще фане ми гол рък. Он е физант, он е физант. Аз мисля да си го запазя на транкил. Не, он е физант. Не знам дали чуват песента. Оле, пропуснах. Екси нагоре за по шанса. И фанахме пауни арт. Нека го кръстим Ходжкинг. Окей. Ходжкинг. Ходжкинг. Оши Ходжкинг. Първи отбор. Окей. Ако ме убие, ошито ще се прицака много. Както забелязахте. Върху нормални. Окей. Да. Защото има една втора. Аз знам, че автоматично си апдейтва добре, сега ще мълчи. Ще ви... Не, няма смисъл, той е 45. Честно да ви кажа... Дори не... Ще се видим в друг